Ето така се почва, колега. Първо ще ми седнеш на стола, после ще ми вземеш отдела. Защото моя ми е малко. Славов досега ми крещя. За какво се бори сега? За фоторобота на крадеца от Драгоман. Избирал го спешно. Тук има някакви детайли, още трябва да се изчисти. Ако има очи от тая нос, му го качвам. Пристигна, току-що. Кое бе? Това, на ония, от Драгоман. Сега ще трябва да проверяваме в този студ всичко наред. Сержант Стоев от Пътна полиция. Добър ден. Документите, ако обичате. Добър ден. Проблем ли има, началник? Провери го. Закъсняваш, Меке. Не, ти подраняваш. Как го направи това с фоторобота? Много питаш, бе. Ти не си ченге? Вече и аз не знам какво съм. За малко да ме хванат. Нали знаеш, гориш ли ти, горя и аз. Я кажи сега, какви бяха тия малумни изпълнения? Нищо май си решил да приключваш, а? Нямах избор. Да влезеш в районното. Признай, че сам се предложи. Друг щеше ли го направи? Ти май се и хвалиш. Наши чуния горе полудяха. Сега искат показна акция. Тъма ни колегите малко да поработят. Остави ги тях. На мене ми трябва нещо, за което да се хвана. Какво? Подробности около следващия удар на Джаро. Кога, къде, с кого? Да беше внедрил светски хроникьор. Ти си добро момче. Ще свършиш работа. Да, ще свърша мъртъв. Само стой на сянка. И си отваря очите на 4. Какво гледаш? 118-метрова яхта с площадка за хеликоптер. Какво има? Имам покана за Чикаго. Чикаго. Мюзикъла. Утре е премиерата му. За първи път го поставят у нас. Искаш ли да отидем? Българското Чикаго смятам да го пропусна. Това означава ли, че мога да отида сама? Естествено, миличка. Само, че ти си много заед. Напротив, свободна съм. Не, забрави. Искаше да ми подреждаш библиотеката. Даже не ми беше хрумвал. Ето, давам ти идея.
Ще се видим до вечера. Чао. Тежък разговор, а? Не те интересува. Всъщност, колко пъти си бягала и сте прибирали прибита? Виж, не ми се говори с тебе сега. Сигурно добре плаща. Проститутка ли ме наричаш? Не, само си мисля. Сигурно им е трудно на другите момичета. Университет, интервюта за работа, градски транспорт. Ти, бе, къв си ти? Нали си мислиш, че си по-различно от останалите капути на Джаро? Знаеш ли, и ти се продаваш за пари. Само, че има една малка разлика между мен и теб. Аз поне не си цапам ръцете с кръв. Аре да кажи, какво млъкна? Точно толкова време имах да убия. Сега и другите са ще дадат. Честито. Не се подслучва и не го следят. Имаш право да го изключиш само един път. Кога? Като легнеш между цветята. Окей. Нямам намерение да го правя скоро. Това нещо като звънне, зарязваш всичко, искам да си нон-стоп на линия. Ясно ли? Друго? Ще ти сменяме сим картата през 2 седмици, старата я изфърляш. Влизай! Къде сте и яките пичове? Косо, маре, седи бързичко, бата, че нямаме време. Ще го вършим после. Само, че ето предстои сериозна сделка, искам да сте концентрирани, защото напоследък се дъниме много. Клиентите са турци. Гарантират ни, че са точни и искат да купуват от материал. Срещата е за утре, така че трябва всички да сте на линия внимателно до вечер. Не знам, тия резаните мене много ме изнервят. Космо, ти в кой век живееш, бе? Та. Ще се пробваме един път с тях. Ако всичко мине както трябва, ще работиме редовно. Дали са турци, китайци, японци, не ни интересува. Ясно ли? Войводо. Кои участваме? Всички. Къде? Марто, питай някое друго въпросче. Косъм, разясни на Мартин за въпросите. Брато, не дай така с тия въпроси, защото Джаро много мрази любопитни. Да, бе, усетих се. Кам, ти си знаеш. Ясно ми коса. Нали разбираш, че тук всичко се разбира в последния момент. Тако... превенция. Аз ще го пусна на работа. Часът остава същия. Ако се наложи, звъниш и това е телефона, който са дали.
Какво става с Мартин? Търсят ли го? Не. Не знам какво е правил в Драгоман. Обаче видих как са го нарисували. Чудно. Много добре. Тръгвам. Абе, дай му някой лев и не ме занимайте с глупости. Сматки. Не знам как стана, изгубил съм представа за времето. Предупредихте преди 3 дни за вечерите с Андрея. За какво говорихме? За камерите. Слушай, братле, камерата в днешно време не е лукс. Камерата е необходимост. Особено за хора с нашата професия. Много ги разбираш, бе. Разбирам ги, защото ми е висшото. Да, бе. Абе, момче, аз съм висшист, бе. Трябваше да сме точно, това е всичко. Съжалявам, Сега, просто бъди красива и ни дръж будни, окей? Висшист съм. Наполовина. На втората година им теглих една майна на... И знаеш ли къде ще си монтираме една камера? Къде? На оная си работа. С тая палата сервитьорка. Ще направя порнофилм. Извиняй, отивам да пусна вода. Как така в колата? Като не иска от тях да те веде на хотел? Ще можеш ли ми направиш ония коктейл с розето? Стефчена бар, бе, сладък. Само ти можеш да го направиш. Не знам какво ми правиш, Марто. Ела ще си да вършим там. Чудесно. Не знам как стана, заклещи се. Съни, миличка, един букет имаше да избереш, а? Един букет. Не, няма време да се връщаме вкъщи. Имам един чифт от среща в клуба пред Ряна. Чули, тръгвай. Ей, сега идвам. Добре, ще си взема една пура. Щупи си. Айде. Дано.
Видя ли колко съм бърза? Браво. Размина се с Сани. Ама така е като висиш толкова в тоалетната. Ей, Мислех, че те интересува. объркала си се. Какво направи, бе, братле? Здравей. Скапах се, човек. Какво стана това? А кмета на общината оговорен ли? Естествено. Малко сте навлезнали в разкопките, но мисля, че не е голям проблем. Тази седмица ви одобряваме проектите и другата почвате да строите. Така обичам да се работи. Добър избор. Хавана. 3 дни с Хавиер Бардем в Рим. Фантазия. Той е страхотен. Боже, какъв мъж. Ролята ми беше малка, но снимките бяха уникални. Имах собствена каравана. А вие говорихте ли си двамата? Скъпа, след края на снимките Хавиер ни събра и казва: тръгвайте с мен. Цяла нощ на обикаляне. Той не беше ли женен? Ма какво значи женен за такъв мъж? Той е на всички. И се разхождаме в Рим. Стигаме до фонтана Ди Треви. Да, очевидно. И Хавиер казва: кой скача с мен? Не скочихме, но беше невероятно. А ти с какво се занимаваш, Сани? От време на време организирам разни неща. Не, кой знае какво. Иначе обожавам да танцувам. Професионално? Ами, нещо такова. Правила съм хореографията на една театрална постановка. А като бях малка, много обичах да ходя за сцената и да гледам артистите. Там ме намерих след финала на Жизел. Случайно да си мисля да отвориш твоя собствена школа? Не, но сега като ми казваш... Скъпа, в този град няма едно свясно място, където някой да може да потанцува. Знам, обиколила съм повечето. Ехо, продавам ви идеята. Купуваш едно голямо място и Сани да го направи на зала за танци. Знаете ли колко хора ще ви доведа, ако ме поканите на откриването? Доведи Хавиер. Джаро? Какво мислиш? Щом ще е за Хавиер. Мога да бъда полезен, ако... Плюс това имам нещо предвид. Знам, ще видим. Вечерта беше страхотна. Благодаря ти.
Най-обикновена вечер с двама лицемери. А за мен беше вечерта, в която ти се съгласи да изпълниш една моя мечта. Каква мечта? Това си залата за танци. Май не си разбрала нещо. Какво става? Сега първо беше козметичния салон. След това беше пиар агенция. След това беше не знам какво. Мислиш, че ще вземе и това хоби на сериозно? Нали знаеш, че това е нещо, което наистина много искам? Искаш, да. Искаш. Не можеш да имаш всичко, което поискаш. Така е устроен света. Виж, обещавам ти изобщо да не те занимавам. Ще си движа залата абсолютно сама. Това ще си е моят бизнес. Или ако искаш, може да сме нещо като съдружници. Съжалявам. Не правя съдружие в бизнес, от който нищо не разбирам. Чук-чук. А секса? Не успяхме ли да намерим по-уютното местенце? Лукса не ти отива. Какво носиш? Най-добрият приятел на Джаро. Знае всичките му тайни. Тефтерът му. Имена, дати, всичко. Има много да четеш. Тък му подготвя сделка. Впечатлен съм. Каква сделка? Ще продавам фети на едни турци. Днес от 6 часа. Всичко наред ли е по сделката с турците? Да, всичко е точно. Точно. Не знам защо се сещам за историята с колата. Това беше грешка. Грешка е да нападнеш Русия гол през зимата. Вашето беше тъпотия. Сега съм изпипал нещата. Място, хора, всичко минава през мене. Искам този път Мартин да е плътно до тебе. Да е дясната ти ръка. За какво ми е Мартин? За какво решиш? Виж, нека аз да контролирам тази сделка. Сега, аматьори точно в момента не ми трябва. Искам да го видиш под напрежение. Силни страни, слабости, да сме сигурни, че ни трябва. Щом ти е толкова важно? Ще го взема. Коса, я нареди по една линия да се поосвежим малко. В колата е, бе, брат. Стига. Тук ли сме всички? Да. Къде е Мартин? Не знам. Търси го да идва моментално. Каза, оня ми зарник стати и тръгваме с двете коли. Турците колко са? 5. Трябва да изпипаме всичко. Ще има още поръчки, това не ще има недоволни всичко. Не му отговаря телефона, то тъпанар. Не ме интересува, търси го до половин час, трябва да е тук. Какво прави? Отивам при Джаро. Марто, и още нещо. Последно. Казвай. Не искам да ходиш на тази среща. Какво да им кажа? Че ме страх ли? Виж, сега няма да има арести, но ще снимаме абсолютно всичко. А влезеш ли веднъж в системата, няма изтриване. И какво? Просто ми е рано да се набиваш на очи. Абе, Бастун, няма ти се обяснявам, кажи в района ли или не. Да, спешно.
Не, бе, пича сме си добре, обаче новия ще го закъса, ако до половин час не дойде. Иво го търси, представи си какво ще му се случи. Джиджи, ела тук, миличка. Докъде стигнахте? Стоката е готова, момчетата са готови. Браво. Друго има ли? Мартин. Какво за него? Изчезна. Как така изчезна? Не знам. Сигурно си взел болнични. Никой не го е виждал. Телефонът, дето му го дах, също изключен. Може да не е нашия човек. Дръж, закъсняваш. За какво? Не знам, издървате от 2 часа. Не ми се обаждам. Виж. Хайде, отиваш да ми се малко да се взема. Ако турците ни харесат, трябва да дигнем производството. Ще направим още една лаборатория. Обаче, ако тръгнем да изнасяме, искам качеството да е друго. Ако цената е друга и качеството ще е друго. Ако беше закъснял още малко, ще да ти е за последно. Да, и на мен ми е много забавно, съм кучкар. Съни ми каза да й промия ушите. Съни те занимава с това. Ти нормален ли си, бе? Аре, махай го този пес и отива отзад, при другите. Аз какво ти казах на тебе за този телефона? Изпуснах го, докато гонех кучето. Сега ще видя да не се е счупил. Иво! Това да преговорим нещата. Тук ще това куче ме спаси. Можеш да й благодариш? Сериозно. Защо го направи? Не се ласка, имам си причина. Каква? Обичам да ми дължат услуга. Това е. Нищо не ти дължа. Просто сме квит. Турците са някаква нова група от Измир. Опитват се да организират канал. Изглеждаш кофти. Искаш ли кафе? Да. И без това никога няма да се наспя. Продължавай, слушам те. Срещата ще стане точно тук, в изоставен склад на зеленчуковата борса в Слатина. В 7 часа до тогава камерите трябва да са поставени. Някакъв шанс да се усетят и да изметат склада? Никакъв. Освен ако не подозират, че ги следим. Пък и трябва да извадят по-добра техника от нашите. И що да не извадят? Да не са туземци? Извинявай, дай нататък. Аз използвам хора от друг отдел. Те не знаят целта на акцията. В момента инсталират видеокамерите. Бусът ще е паркиран на 100 метра от склада. Няма как да го забележат, защото не го очакват. Това са новите немски камери с предаватели. С тях ще им видим и мислите. Ще сложим 4, за да покрием максимално добре мястото. Ще използваме свръхчувствителни, насочени микрофони. Дори и нощенци да си говорят, пак ще ги чуем. Браво, Попов. Този път имаме истински случаи с истински престъпници.
На една крачка сме от Джаро. Ако всичко мине добре, ще му разбием системата. Искам и баретите там. Какво? Идеален момент да си лъснем имиджа. Тук съм абсолютно против. Това няма никаква полза. И защо реши така? Защо вечно трябва да се разтакаваме? Даде, ма нали трябва да заработи, за да имаме железни доказателства срещу Джаро. Затова записваме каквото записваме и преди да свършат сме вътре. Помислиш си, издумкаме възможността. Няма какво да мисля. Баретите и точка! После викаме журналистите. Аз, Мартин, Здравко и Куката сме в едната кола, вие сте зад нас. Влизаме както обикновено. Мартина, ти се залепиш за мен и не се отделяш. Все едно сме на меден месец, ясно? Ясно. Хайде, Пичо. Ако това мине както трябва, до вечера ще почерпна. От депутатското. Казай бързо. Не искам да се мяркаш в склада. Има заповед за арести. Не се притеснявай, всичко наред. Лекарите са добри. Появиш ли се там, изгаряш. Ще ти се обадя другата седмица. Момче, с кой говориш? Чичо ми ще му оперират простатата. Хайде. Преди да ви кажа най-важното. Искам да напълните това. С кого е Попов? С телефоните си, бе, Тодоров. С телефоните си. Действайте. По-бързо! Така. Снимаме акцията и след това влизат баретите. До 5 минути да сте по колите. Къде са тия барети, че нещо ми се губят? Ще ни чакат там. Славов иска бал с маски. Да му го даде. Кока, знаеш, че върху 90% от доларите в щатите има следи от бело. По вестниците го пише. Имат още да поработят, докато ни стигнат, а? Здравко, ара да си го оставиш това за после, а? Като в маршрутка сме тук. Някой друг знае ли за това? Не, само ние. Бретите чакат сигнал. Господи, Сабе. Мамичката ви мръсна. Какво става, бе?
Връщам се обратно. Има раздвижване. Обектът е на линия. Носите ли парад? Не diyor. Buraya getirdiniz mi? Evet. Çelikler acele etmesin. Sor bakalım neden buluşmalarını değiştirmişler. Казва да не бързаш толкова. Пита защо са сменили мястото на срещата. От съображения за сигурност. Окей. Иска да пробва стоката. Много ясно. Ало. Добре. Merhaba arkadaş. Dene. Tamam, çok güzel. Окей. Иска да работи с вас. Ево. Приключих.
Съберите като напрецакаха ни. Някой ни топи. И не от турците не знаеха мястото до последно. Момчетата също не знаеха място. Не е ли така? Ченгета се бяха разположили там. Това не става за 5 минути. Някой им е казал предварително. И какво става? Аз и ти? Точно така. Тефтера. Някой ми е ровил в тефтера. Някой от нашите. Джаро, имам човек в екипа ти. Някой от твоите е картица и цъка СМС-и на Иво. Няма страшно. Аз съм вече мъртвец, ти ми викаш няма страшно. Спокойно. За теб знам само аз, никой друг. Да. И за сделката знаеш само ти. Обещавам ти. Ще го разкрия. По-добре го направи преди те да ме разкрият.